Здравейте! Пак сме ние, пак ще ви засаждаме. Така, аз съм Свети. Не, вие ми познавате, Свети и Кати. В следващия епизод ще има Свети и Кати и Теди. Хайде де. Теди! Така. Бе. Тя само си права косата, само си я пита, газя. Ние ще се забавляваме отново и отново. Ще имаме много жертви. Обаче този път с ножица. И то лошо. Ще резнем косичката на Свети. И на Кати. Така, Кати, дай да пробваме първо с твоята коса. Ето, вижте. Отряза. Да ви е я. А сега тя ще резне от моята коса. Сега. Ето, сега тя реже. Ау, ау. Да видя какво режеш. Да видя. Добре. Пред камерата, моля. Така. Ето и косата Свети. Ако я виждате, защото е много тънка. Ето. Разтърси се. Така. Днес ще правим едни много готини експерименти. Тези експерименти ще са интересни, любопитни и така и също предизвикателства. Значи първото предизвикателство го използвахме. Значи сега ще видите второто предизвикателство, което е прочети нещо, което си писала. Значи сега ще ти дам тетрадката, Кати. Твоята. Ето ти, значи да си покажем тетрадката. Честно. Показвам си тетрадката. Кати и Свети. Заповядай, Кати. Ти по какво ще четеш? По история. Аз по български. Така, да отворя на някоя страница. Аз ще пиша, аз ще чета тук. Кой ще първи? Давай. Добре. Домашна работа. Първо упражнение. Хайде второ, че е по-лесно. Така. Второ. Състави изречения по последния модел. Подук плюс казуемо плюс допълнение плюс обстоятелствено пояснение. Щъркилът отнесе детето на съседите вкъщи. И сега трябва да направим нещо... трябва да го направим в непряко допълнение. Хубавият Щъркил отнесе послушното дете на добрите съседи в голямата къща. Да пият. Давай ти си. Второ упражнение. И аз. Как се чертае Пинята. пинята на време? Ето, виждате, тук съм начертала. Нали? Виждате? Добре, махай време. Така. Това. И това е. Трябва да изпълним още едно предизвикателство. Да, чакай да го видим какво е. Чакайте една секунда.
изчакайте една минутка, че не можем да разберем какво пише. Дали е това? Не е това. Не напиши на момчето нещо, примерно. Пиши по-разбирателно или нещо. Извинете, но ни... Така ни карат. Покажи, че пишеш. Да видят хората. Покажи. Да, това има хейт. Да. Ето, ако искате, даже ще ви покажа. Те му звънна. Не съвсем вече. Как ще ми защо не нужно? Извинете ни, но какво се прави? Ето, набрах го. Така да номер. Ще ви каза. Това му е номер. Така. Извадим. Ето го и предизвикателството. Готово. Чакай да му затворим, че нямаме минути. Звънете на някой ваш приятел, момче, и му кажете, че се нуждаете от превръзки и няма да можете да излезнете навън. Това ти ли ще бъдеш или аз? Ти. Добре, сега ще му звънна. Ето, звъня. 0877434321. Ето, набирам. Ето, видите ли, набирам. Това не баща ми е набирам. Така. Ало, здрасти. Как си? Ами, да знаеш, че днес няма да мога да излезна. Ами, няма да мога да излезна. Защото нямам превръзки. Ако искаш, трябва да ми купиш, за да излезна. Добре, чао. И аз. Хора, ще ви убия. Той ми се засмя. Умрях от срам. Добре, както и да е. Не си спомня. Задълженията към вас. Да. Сега. Изпълнихме 3 желания, които не бяха много хубави, както не бяха гадни. Не бяха интересни. Обаче сега имам едно предизвикателство за вас. Така, значи, искам да ми напишете отдолу в коментарите какъв видеоклип искате да качим следващия път. И така. И се абонирайте. Само аз ще говоря. Кажи нещо на публиката ми. Или там както. Ами, както каза моята най-добра приятелка, запишете в коментарите какъв видеоклип искате да качим следващата събота и неделя. Чао! Адиос!